интернета. Така и вие гледате shantavi.bg. Днешното Предизвикателство е... ще се зададем 5 въпроса за Джастин Бибър. Ами, да започваме. Така, Ренече, първият ми въпрос към теб за Джастин Бибър е: познаваш ли Джастин Бибър? Да. Втори въпрос. Кое е бившото гадже на Джастин Бибър? Ами, доколкото знам, мисля, че е Селена Гомес. Така, трети въпрос. Истина, че Джастин Бибър е гей. Така казват в медиите. Но истина ли е все пак? Че е гей? Ами, мисля, че да. Само да попитам, защо смяташ така? Ами, защото се лечи, защото се... не знам. Добре, време е ти да ми зададеш въпрос. Вярно ли е, че Джастин Бибър е бил в затвора? Да, вярно е. Беше в затвор 4 години, защото беше блъснал жена с колата си, докато е пушил наркотици, но майка му и баща му са платили 1 милион, за да излезе. Така ли е, Рен? Да. Добре, последният 5-ти въпрос ми е към теб. Защо Джастин Бибър винаги прави толкова скандални песни и винаги са свързани с любов? Това го знам. Значи Джастин Бибър обикновено прави такива песни, защото винаги има връзка и винаги се разделят. И той преживява тези моменти, което ги преживя с бившото му гадже. Това бяха 5 въпроси за днес. Гледайте другите ни клипове. Харесайте, абонирайте.